Бързо, бързо тръгвай, бягай да не дойде свещеник. Давай! Няма, бе, няма да карате сценаристи, няма да ни причинят такова нещо. Те са ми роднини повечето. Ай, каза свещеник! Сега ще ми би жертва! Или ще ми топваме мастера! Ще ми топваме мастера! Елатка, мой дълче! Елатка! Искам да виждам! Аз какво ти казах на земля? Страхотен! Не можах да познаем! От 5 ноември ще водиме? Не, от 5 ноември почваш работа в Рилския манастир. Само сутрин! От 6 ноември вече в... Троянския. И ще завърши в Софийска митрополия. Не, Софийски за какво? Той е! Неговото име е... Отец Зуек! Зуйки! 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 Едно ми ни падре, Филия, Лилия, Радия, Дизи!